Здравейте, скъпи приятели! Сега ще ви покажа Citrus Bergamio, тъй наречен бергамот. Какво представлява, какво се прави с кората му, как да процедираме. Ще работя внимателно, че апаратът, така съм го застопорил, че има вероятност да падне. Значи, скъсал съм по-малък плод, да може другите да ги изхрани. Плода на пипане е твърд. Доста твърд, не е като лимона или портокал, да не говорим мандарината. Значи, първо рендосвам кората. Внимателно, значи, да не падне аромата, който излиза, включая и маслото, буквално капе от редето. Който не го е помирисал, той не знае за кого говоря. Ето, не трябва вече. Сега ще го разрежем вътре, да видим какво представлява месото. Само че ножа ми е адски тъп. Съм го взел. Така. На сенките, виждате, кората не е толкова дебела. Това е плода. Сега ще го пробваме на вкус как е. Бела е тази част и ще се удържа на парченце. Да го пробвам. Би го определил като лимон с някакво много малко количество захар. Но много по-ароматен. Много по-ароматен. Силно ароматен. Всъщност. С достатъчно количество семена. Така. Спокойно може да го използваме вместо лимон. Ето му кората, изтъргана вече. Сега ще пробваме кората. Силно маслена. Страшно ароматно. Чак неприятно ароматно. Много силно ароматно. Това е съставката, която се използва в черния чай, който има търговското наименование Earl Grey. Така бе, това беше от мен. Чао!